Audio. Yeah, let's go. Добър ден! Днеска сме решили да направим в село Динг едно селско състезание с конете на село Динг, ресиста порода. И ще очакваме вече по-добрите да ги гледаме на село Динг конете. Yoso, ne yaptın baba? Yoso şampiyona. Алвин. Днеска по повод закриване на сезона, понеже зима идва, ще ги оставим конете пак на почивка тази зима, до март месец. Организирахме едно добро състезание, 4 гари по 3 коня, 12 коня ще караме. Организацията, пистата сме го направили добре пак. В тази гара ще участват, първа гара ще участват коне, кон, лидер, кон, месенджер от Сърбия в нос и кон, гамин, стар. Това са трите коня, които ще участват на първа гара. Ще мерим силите на 4 гари по 3 коня, 12 коня. И за следващата седмица тези 4 коня вече ще ги пуснем за най-добрия кон за тази година, да видим кой е. 4 коня ще ги пускаме на една гара. Това е, момчета. Този кон е месенджер. И задния черния кон е гамин стар. Гамин стар. Велко, nereye gene gittin ma Velko? Kaldır onu. Значи първа гара започна кон лидер, кон месенджер и кон гамин стар. Hamit çok kollan orada. Geç arkaya. За сега води кон месенджер. Продължава да води месенджер. Следва ги кон гами. Hamit çok kollan. Кон гами напредва. За сега води кон гами. Güzel kaptılar. Güzel kaptılar, çok güzel. Burada en güzel kaptılar. Araya Beko, düğme giriyor. Води гами. Düğme giriyor.
Гами си води. За второ место се борят лидер и месенджер. Гами Стар води. Benim köyüne şatlama final. Гами Стар води. Гами Стар лидер. Гами Стар лидер. И така, Гами е на първо място. На Джамбаза коня е на първо място. Да е жив и здрав. Джамбаза така ги готви тези коне, че непобедими стават. Непобедими стават конете, братя българи. Така че на второ място е лидер. Да са живи и здрави момчета. Добре са натренирали конете. И на първо място шампиона Гами Стар. Това е на Джамбаза черния кошмар. Днеска ще те продам, деба, твоята мама и коня, деба. О, мамо! Охей! Братя българи, отде ги вади този шампион, ба? Алгин? Значи започва втора гара, момчета. На втора гара ще участва един мой нов внос от Италия. Втори кон, Юске Голд, ще участва с кон Аристон. Също италиански коне, от Италия внос. И трети кон ще участва Африка Стар. Това са трите коня на втора гара. Това са трите коня на втора гара. Ама камбанка не кой мазан бе гирева? Камбанка не кой мазаныз? Nerede? И така, започва втора гара. Започна втора гара. Води кон Аристон. Benim köyünü oradan pred yapacağınız bana. Следва го кон Оверхал. Добре се движат конете в купса. В купса конете. И така. Води кон Оверхал. Benim çok oldu. Също води коня. İyi düşüyor.
Много спорно се движат двата коня, Аристон и Оверхал. Така. Baymiço kollarını çekemiyorum. За сега води Оверхал. Следва го Аристон. Оверхал е на първо място. Приключи. На втора гара съм първи с кон Оверхал. Мадиен Италия. На второ място Аристон и на трето място е кон Априка Стар. Така. Започва трета гара с кон Акиото GPS. Сизимбеги наш. А? Исидор. Втори кон е Итидор. И трети кон Наши да беги надава? Аристон. Велко Стоичков. Ето го шампиона. Акиото GPS. Това е шампиона Акиото GPS. Зинки наши легенди. Исидор. Ето го Атидор. Това е втория кон. Şaman sor beygir'in adını mı? Öbürünün bak. Velko beygir'in adı ne? Leon. Velko! Galiba. Beygir'in adı ne? Beygir'in adı ne? Milyon. Milyon. А, и трети кон Лион. Трети кон Лион. Този кон е от Crazy Victory. На Моко Джамбаза кончето. 2 годишно конче, момчета. Гледайте какво добре се представя. Браво, Виктори! Crazy Victory! Давай, давай! Момчета, браво! Кон Лион. Акиото GPS. Били наши един. Исидор. И Итидор. Трети коня. Итидор, Лион и Акиото GPS. Старта е даден. Така. Поведи Акиото GPS. Следва го Лион. Така. Много добре се представят конете. В куп се движат. Така. Повежда Акиото GPS, продължава да води. Начело е коня. Следва го кон Атидор. Велко ти да ги той. Така. Продължава Акиото GPS да повежда. Kollarını. Атидор и Акиото GPS се борят за първо място. Атидор излиза от Акиото GPS. Побежда. Пак се изравниха конете. Velko bitiriyorlar vallahi Erdoğanlar. Beygir eriyorlar. Nerede bunlar? Eyvah. Hazır vallahi Velko Erdoğanlar. Hazır var. Велко Петреме това. Erdoğan'la nasıl? Велко Петреме. Geldi. Erdoğanlar. Erdoğan kaçak giyiyorlar. И трите коня се изравниха.
Тотидор води. Велко gitti va. Recco, haydi. Vallahi Velko gitti. Колан баем çok тайм финал. Велко gitti. Баем çok колан. Борят се за първо място Тотидор и Кон Лион. Bozdurdu onu orada. Kaçırdı onu. Кон Лион е на първо място. Браво. Kaçırdı onu orada. Recco tuttu onu. Браво на Кон Лион. Абракадабра. Много купи има изпечелени с този кон. Джамбаза ги е изпечелил. Това е лично мой кон е. Абракадабра. Кон Голден. Внос от Сърбия. От Унгария внос. Не от Сърбия. Унгарски кони. Също миналата седмица съм го продал. Коня е от Белгия вкаран. Коня се казва Фрис. Фристон. Серкан Прангов ще участва с коня. Преди една седмица съм го продал коня. Значи, момчета, които виждате тези коня, пак също са били мои коня и са продадени тук в село Динк, Пловдивски област. Много добри коня има тук. Много добри. Как за щърма бейги? Да, битани, брако. Кон Фрис. Ето го кон Фрис. Този кон преди 10 дена съм го докарал от Белгия. С Серган Прангов. Кон Абракадабра. Абракадабра. И кон Голден Стар. Значи, конете се изправят към старта. И след малко ще бъде... Навидиха са конете, тръгват конете, така. Старта е даден. Добре е старта. Кон Фрис води. Колан баем. Serkan gerden Abrakadabra. çekti. Yine çıktı. Голден. Така. Води кон Фрис. Следва го Абракадабра. Така. Много спорно върват Абракадабра и кон Фрис. Така. Води кон Фрис. Абракадабра е до него. Продължава да води кон Фрис. Това е мой кон и аз съм го продал наскоро. На Асен Прангов.
Така, продължава да води кон Фриз. Следва го кон Голден. Така. Води кон Фриз. Голден е на второ място. Така, изправят се конете към финалната права. Голден Фриз! Голден Фриз! И на първо място е Голден Фриз и на второ място Голден Старт. Така. Сезона мисля, че и друго бягане няма да има, освен някой ако заложи басове. Това е сезона, приключваме, конете оставаме малко да почиват, понеже цяло лято имаше пак много гонини. Пожелавам ви живи и здрави да сте и любов, щастие на всички приятели и любители на спорта. Чакай, че Аврондан Бейгир каза. Гетир Бейгир берива. Не мога да чувам момчето. Гетир мор карарно ма башата. Айок фото апарат бенде. Çıkarın beygir gözükmeye büyük beygirlerin yanında. Çek öbür beygiri de. Güzel kaç bir bileysen. Bacarağına yollar. Я гам чекecek soğan çıkartacak onlara. Значи, първа гара, Кон, Гами е на първо място. Bir saat sonra geleceğim. Това е мой кон, Гами. А, öyle daha iyi olacak. Daha iyi çarpışsınlar. Втора гара, Arasçu. шампиона. Нов носи от Италия. Оверхал. Директно от Оверхал. Ето ти наградата, моето момче, жив и здрав да си. Aldım üzerine balık köpek. Трета гара, Seyitler. Hüseyin Gol. С кон. Ейде Бейгир на дъва. Леон. Също от Белгия плюс кон. Dön kamera kaçıyor. Наградата, жив и здрав да си. Много пари си дал, но сега почна да печелиш вече. Така. Също този кон от Димитър Джамбазов е нос от Белгия. Много добър кон е с 1.11 на 2100 метра е този кон. Непобедиме. Вече 2-3 мача пускаме и все първи места. Заповядай, моето момче. Халал да ти е. И със здраве да си откараш. Игри много печалба. Така, момчета, закриването на сезона приключено. Днеска вижте колко прекрасно време е. Времето е 30 градуса, но няма да приключим с мачовете. С сезона приключихме, но ще продължаваме басови да играем, докато завали сняг. Това е за днеска, всичко това беше момчета. Пожелавам